Дръжте другата ръка с това. Хубаво ли е горе? Хубаво ли е горе? Да се качим ли? Да, ама мога да падна. Довиждане. Данка, отворена. И той цепа е скъсан. Колко отивам да имат майка ми имат ръцете си. Коникът правим друг колко тук е твърде какво. Ами Това най... е червената стола, ходим ли? Не. Ами на езера. Толкова съм реселен. Не. И да не е колония да ходенето. Не. Не. И него ще снимам. Аз е много хора,